Today, my dear sheeps, my dear community, I have to visit my black sheeps, and therefore I must be in civil clothes. So you're gonna follow me and to watch how I take care of my black sheeps. Oh!
А пети за хората разбират хората в положение. Неравностойно положение. Аз съм в моята проблема. Аз съм в неравностойно положение. Пълно прави. Цялата група е в неравностойно положение. Гледа, няма никой прави. Ние трябва да се грижим за да тук опрем.
цене билете, разговорени сте на ритъме. Сърцето добре, но ръкъпо, Здраве! Здраве! Здраве!